панорамата. Да бе, аз стои ми направи впечатление, че тук някак си... Бе, добре, като за сезона. Какво му е на време това? За декември. Сух асфалт. Да. Сравнително спокойно време. Сега, че по-нормално декември, това ако декември не е ладно, тогава да е ладно. Но то не е и такъв студ. Да. Декемврийски. Което и също и не е много хубаво. Няма. Сега трябва да е студено и сняг да има. Да. Ама за момента няма. Тук Пустова, къде го поева? Гуш, голям областен център. Будай! Няма хора. По центъра я има 5 човека, я няма. Докато всичко е затворено сега, къде да отидеш? Къде да идиш? Плюс то е неделя, всеки се скатал на някъде. Акумулатори. Париж, че такъв голям град ги дават. И Италия няма никой. Всичко украсено, свети, обаче няма вода. Тук не може да е по-различно. На червено момата с детето на ръце. Нали? Браво! Аз в тези такива ситуации се чудя, има ли светофар за пешеходците? Защото тя тръгнала, пресича с детето, предполага се, че като майка, като държи детето, трябва да е сигурност някаква. И се оглеждам да видя дали има за пешеходците, дали има светофар. Нещо да може, я изляза виновен. И щом ни е дало път, значи минаваме. И сме на зелено какво? Ние сме на зелено. По принцип логиката е такава, ама... Там имаше светофар, който изсветише червено. За нея. Да. И аз някой път се оглеждам, викам да не е да... Аз да не съм ни догледал нещо. Ти от тази гледна точка. Ами гледам, защото... Сега ако тя няма светофар, пък има пешеходна пътека, в същото време е светофар за автомобилите.
да. Ако Шантаво кръстовище се получава. Еми Шанта, Ама не, в случая има. В случая има светофар за пешеходците. Да. Даже не знам отвън дали е студено. Еми няма да е толкова. Вече след време. Много кален той е, бе. Кой знае где е ходил. Гледай го на коменда и кал много нещо. Се е играл някъде. Квартал Сторгозия. Да. Нали минахме един? А, Да го видим. исках да го видя какво. Еми, Квартал. какво да е? Да, навсякъде. Да, до човек дед не е минал, му е интересно. Колкото и да е упростено израза. Да. Интересно. И аз някой път ми е интересно да гледам някъде. Дед не съм ходил, не? Да разглеждам, да видя какво е. О, сега следва и село Ясен. Да. Ами тук на този път е само едно село минаваме. И долни да влизаш. Да. Нямаме... Други 14 км водят още. Ами толкова. Значи 15-16 км центъра.